Добър ден, драги зрители! Радвам се, че отново сме заедно. Още повече, че през седмицата получих изключително много писма. Във връзка с писмата обаче искам да ви кажа нещо, което така искам да го знаете. Аз всяка седмица получавам по 15-20 писма. На повечето от тези писма, които не повтарят предишните рецепти, аз съм определил наградата професор Милевски баща и син, книга, която изпращам. До сега съм изпратил 91 книги и аз моля тия, които съм ги пропуснал, ако има такива, да ми напомнят още повече, че аз за сега от тия 91 книги имам информация само от 8-9 човека, че са получили книгите. Много неприятно ми стана, когато разбрах, че от дома за незрящи не са получили книги. Аз изпратих 2 книги и на незрящи и на хора, които са болни, които имат някакви проблеми. Аз им изпращах книгите безплатно на домовете, например, за възрастни хора. До сега съм изпратил на 7 такива дома. Така че, пак повтарям, аз ви моля обязателно да ми се обадят тия, които аз съм им казал, че ги награждаваме с книги. Другото нещо, което всъщност е много интересно, за трети път аз съм поканил 2 човека, един от Северна България, други от Южна България, не за това, че аз съм израсъл между кошерите на дядо ми, на баща ми, а за това, че един от основните продукти, който е уникален със своите лечебни качества, е меда и медените продукти. За меда ние разговаряхме вече, бяха показани много интересни неща, бяха показани неговите лечебни качества, много рецепти съобщихме и така нататък. След това минахме на прополиса. Аз съм ви казал, с риск да ви оттекча, ще ви кажа отново, че няма по-уникален продукт, както в фармацевтичната, така и в природата, от клеевата или прополисова тинктура. Затова, защото тя унищожава и вирусите, и бактериите, и микробите, и нишите гъби, и попаднала в устната кухина, унищожава всички патогенни микроорганизми, попаднала в храносмилателната система, връщаща работа, още повече, че по-миналия път господин Момчилов от Генерала Тошево каза една рецепта, която ние с Даниела по-миналия път споделихме с вас, че ако искате вие да почиствате храносмилателната система, целият храносмилателен тракт, вие би следвало обязателно да използвате прополисова тинктура, 30%, в която в една чаша вода или в мляко, съответно сутрин на гладен стомах, може и след храна, да ги използвате. Аз ще ви припомня отново, тъй като много хора ме помолиха да я повторя. За разлика от предишните рецепти, които ние казахме, за това, защото прополисната тинктура, като почнете от косата и свършите до ногтите, тя действа на целия организъм. Дали е храносмилателна, дали е отделителна, дали е черния дроб, дали е нервната система и така нататък. Така че днес ние ще имаме възможност да говорим, да се докоснем и до тях, ако има. За съжаление, обаче, днешното предаване на запис, на мен много ми липсвате вие, за да зададете въпроси, по които ви интересува, да изкажете ваше мнение, какво ви интересува, какво не ви интересува. Още повече, че във всички писма аз така съм много щастлив, че моите зрители считат, че това предаване е много интересно, считат, че това, че включваме хора, които са се излекували, независимо дали тези рецепти ги има в нашите книги, се намили или ги няма, или се получава една обмена, или, както по-рано ви казах, свободен университет по природна медицина. Така, аз получих много писма и трябва да кажа, че аз на всичките няма да мога да ви отговоря за това, защото ние и 5 часа да имаме толкова много, толкова интересни неща вие сте написали. И ето тук стана въпрос за Богдан Петров, незрящ от Добрич. Богдане, изпратил съм ги тия книги и жалко, че не са пристигнали. Има и още един факт, който е много неприятен, че в много градове, например Трявна,
Аз изпратих 3 пъти на едно семейство книги и чак последния път изпратих на началника на почта, за да пристигнат. Провери Богдана или изпрати някой човек да провери, да види защо така се е получило. И пак повтарям, ако някой, който съм му обещал да му изпратя книга, поради това, че напоследък се събраха много, а пък аз фактически нямам време, защото с много неща се занимавам. Другото нещо, което искам да ви помоля, някои ми се обаждат вкъщи, за да си приказвам, аз нямам такова време. Обаждате ми само тогава, когато имате някакъв въпрос. И друго, написал ми едно писмо, тук един човек, в което писмо той ме пита да му опиша какви са лечебните качества на ето това писмо. Какви са лечебните качества на орехите, какви са лечебните качества на зеленчуците, на плодовете, така. На този човек, който се казва Станю, Станю, това, което ти искаш от мене, на мене ми трябват 1200 часа, за да ти обясня това нещо. Още повече, че ние имахме предаване, в което ги обяснихме тия неща. Аз те моля, гледай ги тия предавания и не ме карай. Аз, ако трябва да ти ги опиша, трябва да напиша една нова книга, която да ти изпратя. Така, получил съм много писма. Ето, получих днес едно много интересно писмо от Веска Златкова Янева. За съжаление, няма да мога днес да го прочета, но то е са перде на очите, което е много ужасно, затова, че човек почва да вижда така неясно от предметите. Освен това, едно перде на очите да се махне и да се сложи нова леща струва между 1800 и 2000 лева, на което много хора не могат да си го позволят. Сега в книгите ние сме дали с сина ми много рецепти за перде на очите, от които трябва да опитате обязателно. Още повече, че аз самият имам перде на очите не в начална фаза, а 30-35%. И много хора, когато им казах, че започвам такова лечение, искаха да го направят. Аз не мога да ви го кажа, защото ако се получи някакво увреждане при мен, това вече си е мой проблем. Ако се получи увреждане при друг човек, тогава нещата са много по-сложни. И затова аз използвам няколко неща. Януари, живот и здраве. Ако има резултат, тогава ще ви кажа и тогава ще започнем всички хора, които имат за това, защото другото нещо, което е неприятно, че когато това перде покрие цялото око, тогава се стига до ослепяване. Така че трябва много внимателно да работим в това отношение. От Горна Оряховица имам писмо от Николинка Стефанова, нея също няма сега да го чета. Искаха ми да прочета писмото на господин Караколев, който е бил на дробовете, имал огромни тумори и имал петна като лешници на целия черен дроб, който го е излекувал с една великолепна рецепта от прясно млеко, от мед и от пресно яйце. Още повече жена му миомата е излекувала същия начин. Аз мога да ви покажа само удостоверението, от което се вижда, това е от военна болница, от което се вижда, че той е човек е боледувал от едно много неприятно саркоидозис, рак на белите дробове. Между другото, другия път аз ще ви запозная и с начини, защото много хора ми се обадят, че нощно време се задушават, не им достига въздух, той не достига и поради това, че от носоглътката се отделя много слуз, която се втвърдява и така нататък. След това искаха да повторя изследванията, които беше публикувал един австрийски вестник във връзка с газта. Стоянка предотврати с извинение напикаването, изпускането на урина и ходенето често на базата на тая газ, която по една чайна лъжица слагаше сутрин. Искаха ми телефона, за съжаление тя се мести на друго място и няма да мога, но тук мога да ви кажа няколко рецепти, като в същото време аз ще ви кажа, но аз не настоявам вие да ги прилагате.
Още няма при стоянка и при други няма странични, няма неприятни последствия, но вие сами разбирате, че аз нямам право да го предложа това нещо. Ето тук за диабета, за диабета тук долу, 13 капки газ върху бучка захар, обаче тази газ трябва да бъде обязателно пречистена. Простатата, което е едно сериозно заболяване, 70-80 на 100 от мъжете след 50-55 години страдат от него. 4 седмици е взела по една лъжичка газ сутрин и вечер и още след 2 седмици се е чувствал напълно излекуван. И може да си представите какво нещо е, защото простатата е второто сърце на мъжа. Това е нещо ужасно да ставате нощно време през час, да уринирате и да не можете да освободите пикочния мехур. Има и за възпаление пикочния мехур. Няма да ви занимавам. Просто нямаме време, защото не искам. Тук имам също една от Момчилов, който ви казах с краята масло. Той е предложил и още една рецепта, пак от прополиса, това, което ние сме говорили толкова много. Имаме още една от Янко Канев от Димитровград. Ние съобщихме вече, това е за синузита. Има още една, още по-интересна рецепта, какъвто е случая с нещо, което аз го намирам за уникално. Това ни го е предложила Даниела Йорданова от Свищов, която дава една уникална рецепта против заекване. Заекването е един процес, който е изключително неприятен, затова защото той измъчва еднакво той, който заеква и той, който го слуша. Така че тая рецепта аз съм я казал, но ако е необходимо, ще я повтаряме пак. Няма да се спирам повече на другите, затова защото очаквам аз самият с нетърпение да разговаряме днес за продукти, които сме разговаряли. Ние сме разговаряли за меда, разговаряли сме за прополиса, разговаряхме до известна степен и за пчелния прашец, защото след като Даниела и Тодор кажат по нещо за тях, след това ще ви прочета да видите какво уникално съдържание има този пчелен прашец и той е напълно естествено. По-късно ще ви съобща защо. Даниел има думата. Аз обещах първо да спомена, че днес, когато правим записа на това предаване, се чества Свети Стилиян и това е вторият от есенните празници, когато на трапезата се поставя мед и се раздават питки с мед на децата, като целта е да се предпазят от баба шарка, от другите инфекциозни болести, като се използва противомикробното и антивирусното действие на пчелния мед. Следващия такъв празник е на 4 декември Света Варвара. Отново се раздават питки с мед. Само преди 2 дена беше Света Катерина, когато се раздаваха също питки с мед. И ако остане време в края на предаването, пък ще ви кажа какво се слага на трапезата на Рождество Христово, на Бъдни вечер, на Коледа и на Нова година от медните продукти. Да. Специално за пчелния прашец много ми се искаше да поговорим повече в едно предаване, тъй като той е единственият продукт природен, който съдържа всички аминокиселини, в това число и незаменими. Аз тук съм ви приготвила таблички с съдържанието на пчелния прашец, съдържанието на аминокиселини. Тук е дадено в втората табличка, че в една чайна лъжичка какви количества от аминокиселините се съдържат в грамове. Самите аминокиселини в червено са незаменимите и до тях пък съм посочила и дневните нужди в грамове и всъщност се вижда, че в 2 чайни лъжички или в дозата, която се препоръчва, а тя е 1 чайна лъжичка за деца и 1 супена лъжица за възрастни хора във втората табличка, на втората страница, втората табличка. Това е достатъчно, за да може човек да покрие своите дневни нужди от аминокиселини, а също и от останалите важни вещества, като витамини, микроелементи, тъй като пчелният прашец е изключително богат и на витамини, и на микроелементи. Аз ще посоча само 2 витамина, значи B1 и B2.
В една чайна лъжичка се съдържа цялата дневна доза. А те са изключително важни за профилактика и за предпазване от рак. Сега ще ми позволиш съвсем конкретно да кажа какво се тръжа, защото цялата Менделеева таблица е тук. Точно така е. Още повече, че пчелният прашец не представлява нищо друго, това са сперматозоидите на растителния свят. За да може да се репродуцират, да се произвеждат нови растения, този прашец трябва да бъде много силен, за да може да опрашва близалцето на растенията, като близалцето си, това е ролята на женската яйцеклетка. И така, вижте какво става. Значи, пчелният прашец представлява растителен продукт, събиран от пчелите. Той съдържа всички елементи, необходими за тяхното съществуване. Източник на белтъчини 7 до 40%. Въглехидрати 15 до 60%. Мазнини 1 до 20%. Хормони на растежа, ферменти, витамини, както ти спомена, Даниела, B1, B2, витамин С, витамин ПП, витамин Е и каротин. Съдържа и много микроелементи. Слушайте сега да видите, драги зрители, какви микроелементи, които много рядко може да ги намерите в другите. Това са барий, ванадий, волфром, злато, иридий, кадмий, кобалт, силиций, манган, мед, молибден, арсен, калий, паладий, платина, сребро, цинк, стронций, хром, елементите на желязото, на калция, на хлора, на фосфора. Съставът е разнообразен и в зависимост от растението, което е събрал. Така че аз съм потресен от това. Още повече, че на мен, Даниела и Тодоре, ми беше предложена една рецепта, аз забравих как се казваше той, която, не знам, ти би ли казал ти твоите рецепти, за да участвам аз малко, а вие с Тодор да участвате повече? Давай. Ами аз и предното предаване казах рецепта, която нарекохме тогава еликсир на младостта. Така. Това е литър минерална вода, няколко лъжици мед, около 25-30 грама пчелен прашец. Всичко това се смесва, слагат се около 2 лимона изстискани, нали, сока от лимоните и това представлява един микс, който в него съдържанието на витамини в голямо ниво, също има и белтъчини и микроелементи. Добре е да се приема през зимните месеци, когато организма е атакуван от различни болести и по този начин ще повишим имунната система на нашата имунна система. Но искам да подчертая, че самото взимане на пчелните продукти не е панацея на всички заболявания. Значи ние трябва комплексно да работим и ще дам така един конкретен пример. Преди няколко дни идва един мой познат, който е 45 годишен, с наднормено тегло, дигнал високо кръвно и казва: давай прашец да се оправим. Аз му казах, че прашеца няма да му помогне до голяма степен. Трябва да намали теглото, трябва да почне да се движи, да редуцира теглото и вече с помощта на пчелния прашец, на пчелния мед и другите продукти, той ще се нормализира кръвното налягане. Значи трябва да бъдем... Да, прав си трябва. Да, още повече, че аз, както мисля, съм ви казал, искам да създадем център за здравословно хранене, за използването на природата, за това, защото използването на природните продукти и лечение чрез хранене с тия продукти или чрез целебни билки или чрез околечение е много по-добрият, много по-лесен начин, при който може да комбинираме 5-6 рецепти и да имаме по-голем синергичен ефект. Но тук аз имам един въпрос към вас двамата. От 10-те ми години, когато ние цедехме меда и когато се измиваше вече съдовете, с които работехме, и центрофугата и другите неща, ние изсипвахме вода, с която измиваме. Тая вода и оставахме и след една седмица се получаваше лека ферментация и се получаваше великолепен продукт, сок, който беше много проферен за през лятото. Вие правите ли такова нещо? Аз не. Значи може да се прави ябълков оцет с мед.
Не, аз имам предвид това, което е като отпадък. Меда, когато се смеси с вода, то протича ферментация. Да. И има вътре алкохол. Така, лек, малко може да киселее, то така се прави... На нивото на бузата. Да, така се правила и медовината. Добре, казвате рецепти, да ви. Аз ми се иска да обясня малко повече за приема на прашеца. Нали, разбраваме, че той е с много силни показатели, витаминозни и други. Според мен не е добре да се приема с други белтъчини. Понеже имам клиенти, които си купуват прашец и казват, ние го смесваме с кисело мляко, с прясно мляко. Моето лично мнение е, че не бива да се смесват двата белтъка. Белтъчините са от различен характер, едните са животински, това е растителен белтък. Добре, ако може да се приема в натуралния му вид. Натуралният вид е този, който вие виждате на екрана. Може да се разтвори във вода, да се подслади с мед и да се пие също като напитка. Може да се консумира и директно. Това е моето мнение. Аз гостувах през 2003 година при доктор Стомир Младенов и в разговор с него той препоръча прашеца да се използва в комбинация с кисело мляко, като от предното хранене в една чайна чаша кисело мляко се прибави една супена лъжица прашец, една чайна до една супена лъжица пчелен мед, разбърква се и примерно ако това се приготвя от вечерта, на сутринта се изяжда. Това е чудесна, превъзходна и напълно достатъчна закуска за всеки човек. Като пак казвам, че в тези 15 грама прашец се съдържат на практика цялата дневна доза от аминокиселини и се оказва, че и много голямо количество витамини и микроелементи. Тяхното антиоксидантно действие спомага да се предпази човек от злокачествени тумори. И именно за това и апитерапевтите препоръчват хора като нас, които консумират бял хляб ежедневно, за да се предпазят от ракови заболявания, да включат в менюто си пчелен прашец. И съм ви приготвила... На мен най-силно впечатление в книгата на доктор Стомир Младенов, в началото на главата за пчелния прашец, ми направи един случай за една 34 годишна жена от Дания, която след мозъчна инфекция загубва зрение, слух, говор и сили и са й дали 4 месеца живот. Съпругът ти, който е син на пчелар, напуска работа, за да може да се грижи за нея, започва да се занимава с пчели и набляга изключително много на пчелния прашец. Включва го ежедневно в храната на съпругата си. След 4 месеца тя оздравява, напълно се излекува и се връща към нормален начин на живот. И заради това именно аз много уважавам пчелния прашец като храна и медикамент. Така. И за други заболявания... Не само момент. Да. Нека да кажем, да стане ясно, че когато говори за Младенов, трябва да знае това е българина, не само български, но и световен мащаб, който е изследвал толкова задълбочено не само меда, но и медените продукти. Така, сега, когато става въпрос, аз имам и писмо, бе го извадил тук, обаче нямаше време да го чета, в човек, който е използвал тая рецепта, като ти казваш. Става въпрос за кисело млеко. В киселото млеко да се сложи една лъжица на пчелен прашец, една лъжица мед и може и прополис да се сложат 20-30 капки. Сега той ми каза следното, в което аз също го опитах. При мен какво е интересно? Интересното е, че който предложи някаква рецепта, поради това, че аз съм на възраст, в която би следвало да имам проява на различни заболявания, аз ги опитвам, за да се убедя дали действително това е така или не е така. И той казва, че само че тук медът трябва да бъде намален, когато става въпрос за диабет. И тогава вече, още повече, че има още едно изискване. Трябва обязателно пчелния прашец да стои не по-малко от 6 часа в киселото млеко, за да може той да се разтвори добре, да може да прояви всички си качества. Той ми каза 2 неща, които са много интересни и които аз искам да споделиме с нашите зрители. Първото е, че кръвната захар от 7 единици е слезла на 3 единици даже, което ми се вижда много драстично намаляване, защото би следвало да се потребява определено известно време. Но той каза, че е получил тези резултати. Аз още повече ставаше въпрос за интелигентен човек. Другото, което е още по-интересно,
че възрастните хора имат силно износване на нервната система. И сутрин по първи петли, ако изслушате тия предавания, които са от понеделник до петък, ще видите колко много юнаци непрекъснато се обаждат за това, защото при тях нервната система износена, освен това мелатонина, хормона на заспиването почти го няма и те си уплътняват времето, като се обаждат по тия телефони. Затова предложението е в една чаша или малко повече, вечер време 1 час преди лягане, обязателно да се използва това нещо. Така, кажи другите рецепти, които с Тодор искате да предложите. Отново в книгата на доктор Стомил Младенов е описан 27 годишен мъж. Той отива при лекар заради неговата съпруга, която не може да има деца. В смисъл, значи тя се изследва заради това, че нямат деца, а се оказва, че вината или причината е в него и се дължи на хроничен простатит. И този човек значи е подложен на лечение с мед, прашец и млечице, набляга се на пчелния прашец, 1 килограм пчелен прашец е консумирал за около 2 месеца, докато в началото, значи той е страдал от често уриниране, парене, намерени са много бактерии и неподвижни сперматозоиди в спермограмата. Да, нека да обясним момент само. На хората, какво е това простатит? При безразборни контакти с жени, много често мъжете на млада възраст попадат точно на този простатит, който е много трудно лечим. Затова, защото тия микроорганизми, които се намират, много трудно се подават на лечение от антибиотици. И когато той занемари това нещо, то всъщност признака е по това, че сутрин, преди да уринира, се отделя една бяла капка, която се стиска члена. И оттам вече се установява, когато това нещо не се лекува, лечението е добре да става комбинирано, както ти предлагаш. Кари нататък. Значи след 2 месеца лечение с мед, прашец, включително и прополис, и изследване на и се прави отново сперматограма, се установява, че тя е с нормални показатели. Съпругата забременява, ражда се нормално дете. Тоест има възможност с пчелните продукти да се лекуват и изключително много се повлияват заболяванията на простатата от употребата, от включването на пчелния прашец. Не само заради на простатата, но при жените, поради това, че полната система на жената е по-отворена и тя е по-уязвима, при тях също се използват прополис, се използват също други медени продукти, които да премахнат бялото течение, защото бялото течение е основата на трудното забременяване. Така е. Заради това апитерапевтите препоръчват на мъжете след 45 годишна възраст за профилактика на заболяванията на простатата, като простатит, хипертрофия и други, да се използва ежедневно по 1 супена лъжица пчелен прашец по посочения начин. Сега нагладно ли или след храна? Нагладно. Да, точно. Поне половин час преди храна или може и до 2 часа преди храна. В комбинация кисло добро. Също е кисело мляко с прашец и мед. Тук мисля, че е редно да се каже, че не трябва да се чака да се получи заболяването и тогава колежката правилно каза. И даже в по-ранна възраст трябва да се консумира прашеца, понеже той е един чист белтък. Той няма никакви странични действия, освен ако не сте алергични към полена. Но това са много редки алергии. Аз ти благодаря за тази забележка, за това, защото цялата философия на нашето предаване тук е, че по-добре е да се предпазим от дадено заболяване, отколкото да чакаме то да се прояви. И всъщност в България имаме толкова много болни за това, защото ние не знаем, те му казват профилактика, аз не казвам предпазване, защото българина на профилактика може да не знае какво е, но предпазване знае, така че всички въпроси, които ние развеждаме с меда, като уникален продукт, за това, защото в нито един продукт в природата, не за това, че аз съм израсъл в пчелни пчелари, но поради това, че природата е направила така, че в този продукт се намира абсолютно всичко, което е необходимо. И другото, което е още по-уникално, че в живота няма по-добра организация на цялата дейност в едно пчелно семейство,
никъде не може да го намерите точно такава синхронизация, всеки да знае точно какви функции да изпълнява, как да ги изпълняват, за да не настъпи анархия в това семейство. И по повод профилактиката искам да вметна нещо малко по-различно от темата. Преди няколко дни, така една събота към 8:30 се движа в Стара Загора, понеже съм оттам, и гледам пред един мисарски магазин, наредена опашка, 10 човека. Минавам 2-3 преки, гледам аптека, известна верига, така няма да я споменавам. Пред аптеката чакат пак 10 човека да отворят, да си купят лекарства. Това е показателно. Значи при нас ние нямаме, нашия народ няма култура на хранене, няма профилактика, затова сме и една болна нация. Така, миналата седмица аз прочетах едно писмо на една жена, която точно това казва. Ние нямаме профилактика, нямаме предпазване, и започваме да се лекуваме, след като човек е закъсал страхотно много, и при което вече нито лекарство, нито нещо не действа. Давай нататък. Да припомним, ние казахме в предните предавания, че прашета се препоръчва, когато мъжете имат проблеми с половата система, млечицето при жените, включително за забременяване, за подобряване на показателите на едните и на другите. А аз тук съм ви приготвила лечебно приложение на пчелния прашец и как точно да се... Може ли да прочетеш какво е? Ти да го прочетеш. Значи, за лечебното приложение, тъй като съдържа много желязо, се препоръчва при лечението на анемии, за профилактика на ендемичната гуша заради съдържанието на йод, при лечението на диабет заради витамин B6, включително който стимулира отделянето на инсулин, при лечението на заболяване на дихателната система, като бронхит, синузит, простуда, за профилактика и лечение на сърдечно-съдовите заболявания, тъй като нивото на калия и на магнезия е по-високо от това на натрия и се повлияват изключително добре от тези микроелементи. При лечение на стомашно-чревни заболявания прашец е ефикасен и при диария, и при запек, но също така се препоръчва при гастрити, гастроентероколити, въобще в храносмилателната система по целия тракт. При възпаление в отделителната система, за профилактика лечение на болестите на простатата и при полова слабост, при лечение на атеросклероза, тъй като понижава нивото на холестерола, за регулиране на кръвното налягане, особено за високото кръвно налягане, за подобряване на кръвните показатели и предпазване от кръвоизливи в мозък, сърце и очи, поради изключително високото съдържание на витамин П, на рутина. В 1 грам пчелен прашец се съдържат няколко дневни дози рутин, а именно той предотвратява тези кръвоизливи. При лечение на хепатити, на цироза и алкохолизъм. Освен това, предотвратява преждевременното стареене на клетките. Само да вметна, това са жестоки заболявания, защото ние миналия път се занимаваме с хепатита, занимахме се с атеросклерозата. 5 жени се бяха оплакали, че им се вие свят, че не могат да пазят равновесие и така. Ето това, което казва Даниела, е много важно да знаете и аз съм го казал много пъти, всеки човек, особено възрастните и децата, на масата за хранене трябва да има обязателно един буркан с мед, до него трябва да има и това пчелен прашец, трябва да има и ето това, което Даниела тук ще ни почерпи след малко, затова, защото в тая пита, която миналия път Тодор донесе, в тая пита има почти всичко, което на вас ви трябва, за да се чувствате здрави, затова, защото меда съдържа... Даниела, ти го кажи, какво е съдържанието на меда, защото ние говорихме миналия път, ама... Не само ще го кажа, но ще го покажа. Да. Ето го състава на пчелния мед. Ама прочети го, защото хората не могат да го видят. Значи той съдържа прости захари, фруктоза и глюкоза, между 70-80%. Сложните захари са до 5%, вода под 20%, микроелементи и минерални вещества, 30 вида микроелементи съдържа, витамини, B1, B2, B3, B6, B, C, фолиева киселина, H, K, E, провитамина,
Разбира се, съдържа както и прашеца аминокиселини, 17 и 8 незаменими измежду тях, органични киселини, флавоноиди, фитонциди, ензими. И сега се сещам пък да спомена, че примерно прашеца съдържа 50 ензима. Точно. И без тези вещества, които се намират в много малки количества, на практика останалите вещества, като белтъчини, въглехидрати и мазнини, които са основните храни на човека, не могат да бъдат оползотворени. И накрая искам да препоръчам за кои заболявания да се използва комбинацията от мед, прашец и млечице, авитаминоза, адинамия, значи когато човек губи сили, аменорея, когато жените страдат от липса на мензис по време, а пък годините за това не са настъпили, не е настъпил климакса. При анемия, анорексия, аритмия. Оказва се, че аритмията се лекува много лесно с мед, прашец и млечице. Атеросклероза, по време на климакс. За мигрената, там обаче се прибавя и прополис, по 30-40 капки половин час преди храна, разтворени в хладка вода или прясно мляко. Но се оказва, например, че мигрената, ако е по време на пристъп, една супена лъжица мед в 100 мл хладка вода и 30 капки прополис, ако се приемат последователно, до 20-30 минути отзвучава. А в периодите извън пристъпите се препоръчва да се приема мед с прашец и млечице, значи може и в кисело мляко, може и по една супена лъжица от тази смес. 1 кг челен мед, 200 грама прашец, 10 грама млечице, объркани, но трябва да се изчака една седмица, за да може прашеца да се разтвори напълно в меда и да стане лесно усвоим от човек. В период на 1 месец, ако се приема тази комбинация от хората, които страдат от мигрена, пристъпите ще... разстоянието между отделните пристъпи ще се удължи. При сърдечните заболявания, при миокардита, отново с включване и на прополиса, на спиртния екстракт, за 1-2 месеца се лекува това заболяване. При неврози, полово безсилие, генерализирана склероза, там отново с прибавка на прополис, стомашна язва, злокачествени тумори, най-вече на простатата заради прашеца, с прибавка на прополис. За простатита казахме, хепатита, хипертонията, язва на 12-пръстника. За 2 месеца човек, който е страдал с години от язва на 12-пръстника, се лекува с тази смес, прибавка и на прополис, и след 5 години при доктор Стоимир Младенов е правена анкета. Той казва, че няма връщане към това заболяване. Така, сега, генерално, когато говорим за естествения пчелен мед, Таниела го е направила и то е написано по един великолепен начин. Сигурно няма го прочета, няма да го разберете, но ще го прочета. За да се предпазите от атеросклероза, от високо кръвоналягане, от инфаркт, България на първо място по инфаркт и инсулти в света, от грип, от рак и други, вие трябва всеки ден да консумирате или като чист пчелен мед, или в комбинации, за които говорихме. Между другото, Тодор, ти си донесъл това, може ли покажеш това чешенце? Това е пчелно млечице, което представлява една гъста течност с жълтеникъв оттенък, и понеже до сега говорим само за болести, предлагам да поговорим малко за красотата, понеже пчелното млечице в китайската медицина се използва много в козметиката, и жените, които имат така податливост към стареене на кожата след навършване на определена възраст, е хубаво да се правят мазане с пчелно млечице, което да бъде леко разредено с вода. Правят се маски на лицето, на места, където бръчките са повече, и ефектът е много голям на пчелното млечице. Също пчелното млечице се използва много за повишаване на имунната система, на силите. Използва се при след тежки операционни моменти за възстановяване на организма и участва в лечението на почти всички ракови заболявания.
Той е полезен и с това, че фактически действа много добре на нервната система. Да. Другото, да, което ми се иска да отбележа, че е хубаво да се консумира наглавно под езика и добре е да не се смесва с нищо друго, понеже му падат така качествата. Може да се употребява и с мед, но най-добре е да бъде чисто. Да. Още повече, че в аптеката се намират такива продукти с пчелно млечце, което е полезно, както казах, той при силно изтощаване и особено нервната система. Ние сме говорили много пъти, че нервната система е системата, която много трудно се възстановява. Мисля, ще да кажа, използва се много в китайската медицина, имам предвид пчелното млечце при косопат. Значи пчелно млечце се втрива в основата на корена, масажира се и по този начин се спира косопада. Така, Даниела, ти си. Доктор Стоимил Младенов препоръчва за заболяването, които казах, да се използва комбинацията на трите продукта, тъй като той казва, че по този начин се усилва ефекта им. Говори се тук за синергично действие на трите продукта. И към това, което каза господин Иванов, значи пчелното млечце подобрява апетита, регулира обмяната на веществата, стимулира кръвообразуването, намалява холестерола, т.е. отново се препоръчва за хипертоници, повишава функциите на жлезите с вътрешна секреция, забавя процесите на стареене. Като казахме функциите на жлезите с вътрешна секреция, при момичетата акнето, например, може да се премахне, като се използва мед и млечице, а при момчетата се използва мед и прашец. За сърдечните неврози... Това е интересно. Нали, при момичетата имаме съвършено друга рецепта. Да, при момчетата прашец се използва. Да. За 2 месеца сърдечните неврози при лечение с мед и млечице също напълно очмяват. Да. Кое е съотношението между меда и пчелното млечице? 1 кг пчелен мед, 10 грама млечице. Великолепно. По една супа на лъжица, сутрин, обед, вечер, нагладно. Сега, колко минути ни остават? Бихте ли ни казали, Раличка, би ли ни казал колко минути остават, за да знаем как да се разпростират? 10 минути. Да. Сега, аз бих искал да кажа няколко рецепти, и то по-конкретни. Даниела даде към 7-8 рецепти, но една интересна рецепта при отравяне, много често се става отравяне с различни хранителни продукти и най-вече с химични съединения. Значи отравяне следствие на продължителна и системна употреба на алкохол като лечебно средство се препоръчва приемането на пчелен прашец. Тогава значително се намаляват проявите на синдрома и се ускорява оздравяването на болни. Втората рецепта при анемия след тежко боледуване. Ние имаме много често случаи на анемия. Може да си го запишете. Пчелният прашец се употребява по една супена лъжица 3 пъти дневно, разтворен в кисело мляко, за това, което говорихме. Да. Като допълнение към общото лечение. Приема се 30 минути преди хранене. Постепенно количеството на приемния прашец се намалява и достига до една чайна лъжица дневно, приемане по същия начин. И препоръчва следната схема. Първа седмица 3 пъти по една супена лъжица прашец, разбира се, в мляко разтворено. Втора седмица 3 пъти по половин супена лъжица. Третата седмица 3 пъти по една чайна лъжица. И четвъртата седмица 2 пъти по една чайна лъжица. След това продължително време само по една чайна лъжица трябва да се прилага. Третата рецепта против инфекция и за усилване на имунната система. Тя е също много интересна. Запишете си. Вземете си по една чайна лъжица цветен прашец и чист пчелен мед и го накисите в кисело млеко още от вечерта. На сутринта добавяте към тази смес 20 капки прополис и всичко това разбийте в половин чаша вода. Изпива се половин час преди закуска, като процедурата се повтаря в продължение на 15 дни. Напитката се използва без ваксина против инфекция. Сега е момента да започнем профилактика срещу грипа, като включим и 4 пчелни продукта. Я кажи как да правим тази профилактика. Ами аз от вас съм се учила за прополиса. Да, точно така. Той трябва да се включи точно по това време. Около 20 дена да се използват тези спиртни капки по 30-40. Аз пак ще ви кажа, този прополис, който вие го произвеждате с тодри, който го правите, е уникален за това, защото
Първо, ако имате хрема и сложите в една клечка за уши малко в началната фаза, която се развива, веднага престава. А ако почнете да кихате, може да си направите гаргара с пчелния прашец в 30-40 капки и да ласкаете гърлото, за да може да унищожите, защото унищожава не само вирус, унищожава и бактериите, и гъбните заболявания, и микробите и така нататък. Освен това, в устната кухина има над 100 болестотворни микроорганизми, които при определено състояние на имунната система, когато ослабне, се проявяват. Дали ще бъде в стомаха или в гърлото, или ще бъде в отделителната система и така нататък. Другото нещо, което е уникално, ние говорихме, това е да можем и ние този пчелен прашец да пиеме сутрин, а и обед и вечер, за да унищожаваме това, за което ти казваш, за грипа. Изобщо, аз го казах и това, ако вас ви, понеже един комар да идва да при мене, в момента, в който ви охапи, като сложите една капче, се престава да ви сърби и така нататък. Това е нещо, което всеко семейство ще спомни, че това е много ефтино. Това е такова шишенце, ето Тодор показва. Може да служи за цял месец и да се използва при различни случаи. Ако ви сърбат ушите, например, също може да се сложи и да се става същата клечка се намача. Така че, ако имате гъбички на ногтите, също е намазано. Няма област, няма част, вие споменахте с 100 различни рецепти за различните системи. Така че, някакви ваши предложения, идеи във връзка с грипната система. Давайте. Значи за прополиса, той е на практика естествен антибиотик и към него микроорганизмите не проявяват резистентност, така че също хората не привикват към този антибиотик. Много редки са случаите на алергия, така че трябва да се набляга на него и като профилактика, а също и когато вече не се изпишат антибиотици, има по-сериозно влошаване на здравословното състояние на човека, прибавянето на прополиса при лечението усилва ефекта на антибиотиците. И сега накрая, като заключение, ако ми позволите, аз бих предложила една рецепта, която аз считам, че решава 3 въпроса. Не знам дали съм говорил с вас по този въпрос. Едното, това е, че осигурява всичко, което е необходимо на организма за нормалното функциониране. Белтъчни, мазнини, въглехидрати в великолепни пропорции. Въглехидрати трябва да бъдат 40%, мазнините и белтъчни трябва да бъдат 30%. Осигурява витамини, всички витамини, аминокиселини, биоактивни вещества. Уникалната рецепта на професор Бермерски. Тая рецепта, на баща и син. Тая рецепта трябва кисело колба, ще да бъде от това, което осигурява 10 милиона на кубичен сантиметър лактобацилус българик, стрептококус. Към него една лъжица от вашия мед, който произвеждате вие с Тодор, затова защото е сигурно, че в него няма никакви примеси. Другото, което е много важно, към него слагате и една лъжица от вашия пчелен прашец. Може да не е само от вашия, нали? Да не се получи така, че аз ви правя. Само векам, че пчеларство в България е на много високо ниво и всеки един пчелар, който е производител, може да достави тия... Когато бях в Стара Загора, когато бях в Шумен, пък и аз мен ме канат непрекъснато в цялата страна, аз съм потресен от високата култура, която демонстрираха и твоите пчелари в Стара Загора. Седили минахме по край изложбата. Това не са тия буркани, които ние сме правили трошия и сме яли кисели краставици да слагаш него. Това са специално кофички, в които е сложено. Не само те, но и другите са посочили по какъв е химичния състав. И друго. Какви микро и макроелементи. Дали ще имаме време само да кажа нещо? Това е, така да се каже, висшия пилотаж в пчеларство, което аз искрено се радвам за това, защото, пак ви казвам, най-дълго живялият човек на планетата е консумирал само мляко и мед. Затова, защото те осигуряват всичко. Да се върнем на рецептата. Тя осигурява по всичко, което е необходимо за нормалното функциониране. Второто нещо, пектина, който слагаме, прочиства организма от тежките метали, от токсините и така нататък. Ореха, който може да сложим малко, също решава въпроса с мозъка, с оглупяването.
деменцията. И канелата, която слагаме една чайна лъжичка, тя пак решава просто с понижаването на кръв. Изполучава това, което спомена преди малко Даниел. Един страхотен синергичен ефект, от който се остарява бавно, затова защото аз съм го повторял, колкото повече антиоксиданти има, толкова свободните радикали по-малко ще разрешават организма. Реклама на пчелния мед. Да. Тъй като за всички други лекарства по телевизиите непрекъснато върват реклами, значи за пчелния мед бихме казали така: не търсете в аптеките, търсете при местния пчелар, няма странични ефекти. Преди употреба не четете опътването. Както пчелния мед, така и прашеца изключително много влияе за регулиране на теглото и на обмяната на веществата и за мазнините да се стопяват в организма. Аз съм защитавал и продължавам да защитавам това, че трябва да се използват натуралните продукти, затова, защото натуралните продукти, ако използваш 5-6 натурални продукти, тогава този ефект синтетичен е голям. Ако използваш 5-6 синтетични лекарства, това защита организъм да гръмне. И в този смисъл аз не отричам синтетичните лекарства, но те трябва да се използват в определени моменти, когато не може, защото при природната медицина действието е много по-бавно, отколкото е при другите. Така, като заключение, какво ще кажете? Само да кажа нещо. 80% от българския мед се изнася. Това значи, той е с много добри показатели, с много добри качества и жалкото, че ние не го консумираме. Това е най-жалкото. Да. Аз за това поставям просто, че всеки ден едно детенце трябва да изпади в бъдете. А не да ядат чипсови. Затова искам да препоръчам на всички да се сложат на трапезата на бъдни вечер един ушав с мед, мед с орехи, което е традиция сред постните ястия. Ето в момента, когато вървят коледните пости, меда и другите пчелни продукти, особено прашеца, доставят необходимите аминокиселини, които иначе се доставят от животински продукти. Да. На Коледа не забравяйте меденките, не забравяйте и благата ракия. Ракия, в която е прибавен, значи греена ракия с пчелен мед. Така се посещат гостите на Коледа. И на Нова година непременно баклава полята с меден сироп, да има медена лимонада за нашите деца. Значи, там продуктите са 100 грама мед, 1 литър вода, сока на един лимон, това се разбива и е наистина една енергийна напитка и изключително здравословна напитка. И възрастните да посрещнем новата година с наздраве, с медовина, за да имаме и здраве, и благополучие през новата година. Благодаря ви. Беше удоволствие за мен да разговарям с вас. На вас, драги зрители, желая приятна вечер и живот без болести. Благодаря ви.